село Горно Изворово. Ви приветствам с поредната ми виртуална разходка в полите на Стара планина съм днес. И мисля да изкача връх Жълти бряг. Днес е 18 декември 2023 година. В края на годината съм. С нощи понаваля и доста сняг. Ето го около мен. Нагоре по билата гледам, че си е доста белнало и си е понатрупало. Ще видим докъде мога да стигна. Нямам куртки. С гети и щеки съм само днес. Но забелязах долу в селото на центъра, че се струпали голяма група джипки. Явно днес е ловен ден. Дано не ме вземат на мушка. Но за сега е тихо и спокойно. И си мятаме крачоли към върха. Заповядайте с мен, скачим малко по-нагоре. Тъй като съм все още в сенчестия участък и градусите са много минусови, минус 5-6 е, но се усеща доста по-студено. След малко забелязвам, че по билата вече си е слънчице. Малко да ме огрее ще живна. И естествено политаме. Партина няма, както си знаех, най-вероятно ще е непроходимо. Започва се. Ужас, ужас. Моята зимна разходчица до връх Царяр продължава по неотъпканата пътечка. Оцелих и аз този път единствената следа и от една, може би, сладка сърничка. Станаха две. Райската идилия пред мен. Виждам вече заснеженото, озарено от слънцето било, което ме очаква. Идвам! Това е толкова вярно.
каква красота е около мене. Слънцето се опитва да пробие. Просто райска идилия. Малко преди заслона на маркировачите се намирам. Абсолютно сам. Правя си партина. И така бодро си действам по задачката. Разходката по изкачването на връх Жълти бряг. Заслон Жълти бряг. Има, кажи речи, всичко е необходимо за висока планина. Ако е наистина доста екстремно времето, има възможност да се пренощува тук. Тук дали ще има ток, след малко ще го пробвам. Да, светна си. Почивам 2 минутки и продължавам към върха. Айде, с мен. Казваме чао до следващия път на заслона на маркировачите и продължаваме по задачките. Тук нещо не ми харесва, но ще се оправим някак. Така, това е ключалката за отвътре, ако евентуално има нападение на някакви динозаври, мечки и вълци. Айде, чао за сега. Си направим една хубава партинка до върха. Ужас, ужас, ужас! Ужас, ужас! Я! Ябадабаду! Уху! Къде се набутах тук? Господ знае. Що ще го причинявам това? Ули! Какво ли е чувството да си сам към върха? Уникално!
И така, приближавам котата от близо 1500 метра морска височина. Едно истинско зимно предизвикателство се получи и днес. Връх Жълти бряг. Ето за какво става въпрос. Гледайте. Буквално на финалната права. Връх Жълти бряг ме приветства с едно уникално, тихо, спокойно, прекрасно слънчево време. Ето го! Не! Стеката! Тук е едно дете спокойно ще се изгуби. Това се оказва просто навята праспя на буквално 10 метра от върха, на който се намирам. Наистина едно райско местенце е тук, над град Казанлък. И удоволствието да си първи и единствено от няколко дни насам наистина е уникално, неповторимо. Еми това е. Нека полетим. Така времето малко лъжовно грее. Изглежда, че е много топло и слънчево, но може би около минус 5-6 градуса. И ако се поостане малко повече, както аз правя вече 20-25 минутки, на едно място си е доста хладничко. Айде, казвам ви чао! За може би последно от тази година, 2023 на връх Жълти бряг, Сараяр. Айде, стрелваме се надолу. Толкова ми е хубаво, че чак не ми се слиза. Но долу няма да бързам, но няма и да снимам. Просто ще се наслаждавам на макс.
Тук вижда снижението било на Бузлуджа, връх Хаджи Димитър. А там насреща вече е връх Исполин, който се извисява мощно. А някъде тук, на фона на язовир Копринка, там долу, може би се вижда добре на камерата, ви пожелавам всичко добро, живи и здрави. Казвам ви чао и се пазете!